На този ден велики свят възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят победно звъна българското слово. Земята на достойни синове на Аспарух, Борис и Калоян, обсебена от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Но тази свобода не беше дар, за нея Ботев, Левски, Караджата и още хиляди знайни и незнайни отдадоха живота си в предплата. Въстанието през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа изненадано отвърна взор от фанатизма на османското воинство. С шипка, редом, перущица и батак блестят със славата на красотата. Не ще обсеби името им свято мрак, на свобода и страдани сте цената. И не на празно българка една, априлското знаме с любов уши. Да, райна княгиня бе тази жена и от нейното знаме свободата се роди.